Уважаеми брати и сестри българи, станете моля и развейте гордо българските знамена, защото ние не тръгваме, развейте знамената, ние не тръгваме на една кампания. Ние тръгваме на битка за освобождението на България от всички тези набези, от всички онези хора, външни и вътрешни сили, които я поставиха на колене през последните 26 години. След 26 години разделение, противопоставяне, мачкане на обикновения българин, е крайно време някой да каже стига, така повече няма да бъде. И това го казват ясно Обединените патриоти, НФСБ, Атака, ВМРО, нашите приятели от Народен съюз, БГ Патриот, Защита, за честта на пагона, средноевропейска класа. България има сили да се изправи на крака. Това, което ни предлагат всички останали кандидати, е да продължиме да стоиме наведени. Наведени, а зад нас някой друг обслужва личните си или външните интереси на един или друг. И това е истината. И всички го знаят. След 25 години България е най-бедната в Европа. Не в Европейския съюз, в Европа. България е с най-високата смъртност в Европа. И с най-ниската раждаемост. Никой не вижда от тези, които управляваха България, че България от ден на ден се циганизира. Вижда се, но никой не прави нищо. Защото е по-изгодно да купиш същите тези неграмотни цигани срещу 10, 20 или 30 лева и да гласуваш за теб и ти да продължиш да крадеш. На това ще сложиме край. Не може една етническа партия да продължава да смята, че може да бъде балансьор и да накланя везните. Къде са така наречените леви и десни? Те какви са? Космонавти? Марсианци? Не са ли българи, които знаят, че България е над всичко и че няма леви и няма десни, когато става въпрос за сигурността на хората, когато става въпрос за доходите на хората, когато става въпрос за здравето на хората? Знаят го. Но им е по-изгодно да управляват етническите партии, да купуват циганските гласове и да продължават да грабят държавата. И пак казвам, на това ще сложиме край. Обединените патриоти, НФСБ, Атака, ВМРО и всички наши приятели. Защото така не може да продължава. Ние няма да сме поколението, което ще остане в историята, като поколението затрило България за 14 вековна история. Някой от вас иска ли го това? Ще спасяваме ли България заедно? И това е целта на нашата коалиция и на нашето обединение. Ние тръгваме на битка не за една кампания. Ние тръгваме на битка не за една институция. Ние тръгваме на битка, обединени български патриоти, за да освободим България от този гнет, да управляваме справедливо, за да живеят хората гордо, спокойно, достойно и нормално в България. Слушам другите кандидати. Те още си играят дали и дясно. Радев още не знае кандидат на лявото ли е или е независим. ГЕРБ извадиха в последния момент кандидатура. Така наречените десни след 2 години разправи, но и участие във властта с 7 министри, най-накрая извадиха една кандидатура, колко да се появят на изборите. И продължават да ни говорят за ляво и за дясно, за Русия и за Америка. Аз не чух един от тях да каже една дума за България. Един не обясняваше, че първо ще ни извади от НАТО и Европейския съюз, после му се обадиха от Американското посолство, говоря за левия кандидат, и той започва да обяснява, че е натовски генерал. Факт! Факт! Ние не искаме да вадим България от никъде, защото България е тук 1400 години. Ние искаме тук българите да живеят добре, отчитайки реалността в света. Затова президентската институция в лицето на президента и вице-президента ще поддържат и провеждат една балансирана външна национална политика. Няма фили, няма фоби. Има български национален интерес.
Сега продължават да ми задават въпроса, ама аз русофил ли съм, русофоб ли съм? Аз отговарям просто ясно и така ще отговориме всички, надявам се. Ние сме преди всичко и над всичко българи. И Русия, и Америка, и Германия, и Франция могат да бъдат и ще бъдат наши приятели. Ще бъдат наши приятели. Ако уважават България, ако я считат и третират като равнопоставен партньор, и не ни използват, за да решаваме техни проблеми, но да плащаме сметката ние. Това е положението във външната политика. Едно основно правомощие на българския президент е сигурността на страната, качеството му на върховен главнокомандващ. След 25 години експеримент, реформи, българската армия е сведена до едно жалко положение от 20 000 военнослужащи и 5100 незаети места в армията. Два самолета и половина, 80-90 танка и оборудване от средата на 80-те години. А нека някой ми разправя, че карал самолета. Кой от тези 2,5 самолета караш? Кой от тези 2,5 самолета караш? Когато имахме 150 самолета, 150 хиляди армия, 2400 танка, България беше страна уважавана. И когато говорих преди малко за външната политика, ние бяхме жертва, или по-точно българския народ стана жертва на безхарактерието на своите политици, които се съгласиха да нарежат ракетите SS-23, които се съгласиха да затвориме и да съкратиме нашето въоръжение до жалките остатъци, в които в момента се намира. Да затвориме първи, втори, трети, четвърти реактор на Козлодуй. Позволиха да бъдат командвани било от американски сенатори, било от посланници или от политиерите в едно и друго посолство. Това е истината. Сега ни казват, не ви трябва голяма армия. Не ви трябва голяма армия, само че България се намира на границата с една страна, която се ислямизира. Говоря ясно и директно за Турция. Една страна, която от ден на ден се ислямизира повече и която не крие своите неосманистки претенции. Аз случайно, не случайно заявих, първото ми посещение ще бъде в Турция. И ясно и директно, ако те искат да бъдат наши съседи и да бъдем приятели, трябва да спрат финансирането на етнически партии в България. Второ, да спрат да плащат на българските мюсюлмани в лицето на главното мюфтийство и по този начин да ги контролират. Да спрат да турцизират българите мюсюлмани, които са етнически българи в родопите, но изповядват исляма по исторически причини. Те не са турци и няма да позволим да ги турцизират. Да спрат да турцизират и ислямизират циганите в България. Всичко това, ако те приемат да провеждат като политика спрямо България, да, ще бъдем приятели. Ако не, няма да клякаме както правят други. Ще си защитаваме интересите, така както подобава. Монополите. 15 години водим битка срещу монополите. Последните 2 години нямаше увеличение цената на тока, само защото патриотичните формации поставиха ясно и категорично условие на правителство. Вдигането на цената на тока означава вашето падане от власт. Само че реформата в енергетиката не е приключила. Трябва да се каже ясно и точно, че България и тук беше ощетена и ограбена. Защото едни политици, които сега отново ми говорят за евроатлантическите ценности, продадоха енергоразпределителните дружества на чужди фирми. Продадоха двата теца, Марица 1 и 3, на едни уж американски фирми. И това доведе до вдигане цената на електроенергията в България. Ние сме започнали тази битка. Следващите месеци ще я довършим. Тези несправедливи договори, които водят до тази висока цена на тока, трябва да бъдат прекратени. Не може българската икономика и българския гражданин да зависят от това колко алчни са едни или други така наречени уж външни инвеститори. Не само те. Погледнете и търговските вериги. Във всяка една област държавата е оставена да бъде изсмуквана от чужди монополи, които изличат последните стотинки на българския гражданин и ги изнасят извън България. Смятате ли, че е справедливо? Стотинките на българския пенсионер, който съвестно си плаща тока, чест да изнася за пенсиите на чешките пенсионери. Справедливо ли? И няма да продължава. Това е една много ясна и категорична кауза.
Българският президент, казват някои, нямал много правомощия. Той има достатъчно правомощия, ако има воля, сърце и разум да защитава българските интереси. По всеки един въпрос, който касае нацията, демографската криза, циганската битова престъпност, ниският социален живот и статус на българските граждани, икономика и безработица, армия, външна политика, всеки месец Консултативният съвет за национална сигурност ще бъде свикван. Това е инструмент в ръцете на българския президент. До сегашните президенти го използваха от дъжд на вятър, колкото да се появят и да ги видят по телевизията. Аз ще го свиквам всеки месец, но не само да си говорим, с готови предложения. Демографската криза, смяна на социалната система, спиране на тази безумно глупава политика да финансираме циганската ръждаемост в гетата. Трябва да подкрепаме грамотната ръждаемост на нормалната хора. Второ, програма за привличане на всички етнически българи от Украина, Молдова и другите региони на света, които желаят да се заселят в България. А не като сега да бъдат махнани, унижавани, да плащат рушвети за българско гражданство. Политика за привличане на онези млади хора, онези милиони и половина българи, които живеят извън пределите на България. Това са хора, научили езици, натрупали опит, спестили пари, които с подходящи икономически лостове и привилегии могат да бъдат върнати в България, за да инвестират парите, знанията си и труда си тук и да развиват семейството си в България. Отбраната и въоръжените сили. Наборна и професионална армия. Смесен вариант. Консултативен съвет по национална сигурност. По всеки един въпрос. Всеки месец Консултативен съвет по национална сигурност ще бъде свикван. Има вариант, при който едни или други управляващи да не ни слушат. Тогава правиш обръщение пред нацията, излизаш на улицата и повеждаш народа. Но след тези президентски избори, аз мисля, че президентската институция ще работи много добре с бъдещето българско правителство, защото това ще бъде правителството на обединените български патриоти. Някои твърдят, че били майка на нацията, други претендират да са баща на нацията, трети да карали самолета, дигали самолета и така. Уважаеми приятели, уважаеми български патриоти, ние нямаме претенции нито да бъдем велики пилоти, нито да бъдем баща или майка на нацията. Но ви обещаваме едно. Ние ще бъдем сърцето на българската нация, което ще тупти с проблемите на българската нация. И още нещо, което трябва да го чуят всички. Ние ще бъдем и меча на българската нация, който ще се извисли на всички онези, които не уважават, не зачитат, продават или предават България. Да живее България! България на всичко!